Який це буде? Але мені ще щойно, але ми кишові. Ти секунд кумела, синко та звана? Синтія. Синтія, синка. Не е сега, рък, тома кълто да казвам. Ти е са? Тома камера. Тома камера. Това да ще кие. Ela mata-me a filmar. Como muito bem. Como duas e três. E peras também.